Така, приятели, сега ще ви покажа как аз ще изпълня това дюшеме и в момента даже го изпълнявам по монтажа. Така, в повечето клипове в YouTube правят тук едни приспособления, за гредата ги фащат и натисват, но при мен няма как да се получи това, защото отдолу има вата, има мушама паропропусклива мембрана и няма как по този начин. Значи първите дъски ги слагах и по този начин. Това влиза там. Тук в мястото, което се оставя. А сега следващите, понеже не можа да намеря шпилко удължители, фанал съм дъската там отвън, удължил съм и тук натисвам по този начин, стягам си, притягам с ключа и ако трябва почуквам, и те се наместват дъските. Доста културно се получава, въпреки че някои от дъските не са много еднакви на ширина, подбирам ги, играчка е, но пък пода е дървен. Не съм фен на ламинатите, цялата къща е с дървени подове и тук ще стане така. Сега ще покажа една дъска как хващам, как режа, как напасвам, как я хващам долу в нута, защото няма много клипове на български език точно за полагане на дюшеме, нали, подробно описани кое как става, как се стяга, как да си помагаме с някакви изобретения и така. Сега ще покажа. Значи отбелязваме си да сме на средата на гредата, която минава отдолу. Тук отдолу минава греда. Правим си прав ъгъл. За по-лесно прав разрез. Прав разрез ползваме правия ъгъл да ни води зегито. Зегито е с много фин нож и прави много финни разрези. Не обръща осенък. От никоя страна не обръща осенък. Ето разреза как изглежда. Перфектен разрез. Никакви ръбове, нищо обърнато начупено. И слагаме дъската. Значи тук гледаме да сме на средата на дъската, отдолу дето върви гредата. И сега почва малко по-трудната част. Предварително сме си подготвили парче, с което да чукаме
да забиваме. Нота. Влиза си тук. И предварително да ви покажа дъските. Мъжкия нут, този, който влиза, го минавам. Правя му малка фаска от двете страни. Ето толкова стига, достатъчно е. Така следващата дъска, като влиза по-лесно. Само че на тая забравих, сега ще я направя по цялата дължина. Правим фаска на мъжко. На камерата. И аз ставам блогер. И ето, когато има направена фаска, колко лесно влиза. Така, тук малко трябва да я притегнем, за да тръгне хубаво. Сега ще я притегнем. После ще направя още такива приспособления, защото това го направих за бързо с нощи, за да мога да притегна. Така. И сега ще видите нагледно как става. Ще се направя по-хубави дъскички тук, по-добре да го притягвам. Те, хубаво предварително да се пробием. Предварително пробиваме
този накрайник. Значи, когато се малят дъските, се пребива по хубаво. Трябва толкова да влезе, че да се скрие главата на видията, после като я завиете. Видиите са винтовете, да кажем, са торнадо. Еврейска звезда, има два мотива. Малко разлика имат в главата, но няма значение това. И тъй, сега притягаме и стягаме. Да се нагласим другия винтовер. Понеже тук малко отваря, искам да го прибера хубаво. За да няма фуги, да не отваря, после се чуем как да ги запълваме. Това не се случва на всяка дъска, просто тук искам хубаво да го прибера. Хубаво да влезе. Ето. Хубаво се прибра. Още малко с всеки случай притягаме. Почукваме и готово. Първото вече като е фанато. Готово. Това вече няма нужда да държи. И го махаме. Вече нататък е добре дъската. Почукваме, вкарваме, завиваме и така. Хубаво е да имате два винтовера. Хубаво зиги с хубав нож. И тук вече става тези номера. Почукваме. Прибрало е достатъчно. Седим към средата. Чукваме. И завиваме. Чуваме на следващото. Пак пробиваме. Завиваме и проверяваме отдолу дали води с гредата. Ако не води, може да има нужда да се подложи нещо. Тук пак чукваме. Пак дупчем по средата на гредата. Пак така. Зачупваме. Хубаво да си влезе. Пак търсим средата на дъската. Това върви греда.
отдолу. Проверяваме отдолу. Тук отдолу има малко нужда. Сега ще сложим нещо. Ето. Слагаме, защото има нужда тук. И ето как изглежда. Всяка дъска. Отдолу има греда. Тук има греда отдолу. Ето е видеята вкарана вътре. Да ни пречи. Значи като сложим следващата, това ни пречи. Просто не пречи. И така. Ето, дъската е отрязана тук. Има фаска от двете страни, пунута по мъжкия. И когато и тук има фаска, вече направена, колко лесно става. Значи приплъзваме се, даже и да е криво, вземем чука. Причукваме. Ще да направя реклама на футболен отбор. Ето. Колко лесно става. Даже няма нужда от притягане. Притягане има само там нужда, защото дъската е малко крива. Тук сега ще го дръпне видеята и сега ще го покажем как ще стане. Вземем вентилерите. Гледаме дъската къде е, пробиваме на криво. Чувстваме внутре. За евентуално следващата дъска да няма проблеми. Тъй. Причукваме пак лекичко. Тук се падна в другата видея. Каква е вероятността да оцелим същата видея? Малко ще променим посоката. Ето. Пак причукваме. Просто няма нужда от стягане, защото те си идват плътно дъските. Пробиваме, завиваме.
дъската. Завиваме. Ето, тук са на месте. Дупчем в края. Завиваме вития. И това е. И един ред сме направили.